Ако трябва да бъда откровена, не се вживявам в ролята на емблематична личност. Всеки става емблема и става личност, когато се фокусира в работата и когато минат години. Защото ти не можеш да станеш емблематична личност с една година трудов стаж или след една или две години в професията си. Би могъл да станеш, но това за мен е много краткосрочен и бързосрочен успех. Успехът се постига, когато е придружен с фокусиране върху това, което правиш, с развитие и с много работа. Няма друг начин. Колкото и да си мислиме, че съществува някаква рецепта за успех, не е така. Всичко е постоянство. А когато си говорим за много работа, в вашата професия има пък и много трендове и много желания на вашите пациенти. Сложно ли е да им устоите? Аз съм от тия хора, които не винаги се съгласявам с всичко, което иска пациента. И може би съм и така известна с това, че не винаги угаждам на пациента, когато той иска нещо, а няма нужда от това. Връщала съм много пъти пациенти, когато нямат нужда от нещо, което те самите идват или желаят. Защото за мен е много по-важно пациента да излезе от моя кабинет естествен, подмладен, разкрасен, но не в гротескно състояние. Това е моята визитна картичка. Каквито сме ние, такива са и нашите пациенти. Тоест, ако ние изглеждаме добре, ако ние имаме тази идея за красота, която да наложиме на нашите пациенти, те ще изглеждат добре. Ако ние изглеждаме проектирани, преекспонирани като външност, така ще изглеждат и нашите пациенти. А доколко е допустима модата в медицинското облекло? Аз мисля, че модата, трендовете намират място в медицинското облекло. Медицинското облекло не трябва да бъде един чувал. Медицинското облекло трябва да бъде, както казах, удобно, комфортно и естетически възприемчиво. Тоест да има някакъв тренд и да бъде приятно за околните, когато идват в клиниката.